Здравейте, приятели! Радвам се да ви видя отново тук в Facebook страницата на списание Кенгуру. Казвам се Петя Лечева и съм главен редактор на списанието. Съжалявам, че днес мъничко се забавихме с включването, но имаме някои технически проблеми. Надявам се съвсем скоро това да бъде решен въпросът и доктор Оля Такева да се включи с нас някъде след 10 на минути. Днес ще си говорим за проследяването на бременността, а преди това в началото искам да ви представя моят гост Габриела Ганчева-Михалева. Здравей, Габриела! Здравейте! Габриела е изпълнителен директор на Vita 34 България и първо ще ни разкаже защо е важно да съхраним стволови клетки. Преди да дам думата на Габриела, искам само да кажа, че това видео става налично тук във Facebook страницата. Също така ще бъде качено и в YouTube канала на списание Кенгуру, за да може да го гледате малко по-късно или когато вече ви е необходимо. Габриела, даваме ти думата на теб. Благодаря. Здравейте, скъпи бъдещи майки, надявам се и татковци да има, а защо не и баби и дядовци, тъй като те са много важен фактор в развитието на едно детенце. Искам да ви поздравя за най-вълнуващото събитие, което ви очаква, да бъдете родители. Аз съм щастлив родител на 2 малки дечица и знам много добре не само, че това е най-вълнуващото събитие, но и е най-отговорното събитие, за което ние трябва да продължаваме да се учим през целият ни живот. Затова много благодаря на списание Кенгуру за това, което правите, за вашата така цяла мисия да образовате родителите. Много е важно. Както и на доктор Оля Такева за днешната тема и за днешното време, което ще станем по-умни и образовани родители. Успех ви желая на вас. А сега искам да поговорим за темата за съхранението на стволови клетки и защо е толкова важно да се говори за тази тема, да се ме запознати и защо, ако изберете нас за ваш сигурен партньор в съхранението на стволови клетки, ще си осигурите спокойствието за най-високо качество на услугата. Сега, кои сме ние? Vita 34. Ние сме официален представител на Германската тъканна банка. Тя е създадена още 1997 година, вече с над 23 години успешен опит и с над 230 хиляди успешно съхранени проби. Ние изключително много се гордеем с всички наши международни тежки акредитации, сертификати и лицензии. Няма да ги изборявам, но някои от тях са голямо предимство пред останалите на пазара. Това е от изключително значение, именно акредитациите международните. Абсолютен лидер сме в DACH пространство, в немско говорящите страни. Номер 1 тъканна банка. Ние сме първите в света, които осигуряваме, и това също е от голямо значение за семействата, 50 годишна HDI финансова застраховка или така наречена гаранция, че каквото и да се случи с фирмата, ако обяви фалит, пробата ви ще се съхранява професионално до навършване на 50 годишния рожден ден на детенцето, от което са взети. Ние сме единствените в света акредитирани да съхраняваме и обработваме стволови клетки по 3 различни технологични процеси. Каня ви на консултация в нашия офис, за да мога съвсем детайлно да ви разкажа. Сега искам просто да акцентирам върху важните неща, но много можем да си говорим за технологиите и по този начин ние, тъканна банка Vita 34, имаме 100% успешно съхранени и 100% успешно освободени проби до тук. Именно гарантирани чрез тези 3 технологии можем да дадем максимален брой стволови клетки. Нашите лаборатории, двете са високотехнологични, GMP стандартизирани, разбира се, са локализирани в Германия. Естествено работят 24/7, 365 дни без почивка за семействата. Vita 34 изключително много инвестира в науката. Ние имаме наш собствен научно-изследователски отдел, активно участваме в клинични проучвания, работим заедно с известни международни трансплантационни центрове.
много и така имаме патенти, дори сета, който ви предоставяме, вътре медицинските изделия са патент на Vita 34. Това отново е едно от нашите предимства, с които се гордеем. Ние сме тези, които сме създали първата в света стъклена лаборатория и ако представлява интерес за вашето семейство, може да посетите, да видите как се обработва самия процес по криосъхранение. Ние неколкократно сме отличавани за работата си с стволовите клетки, няколко така награди и отличия. Изключително важна е темата с трансплантациите. Значи, това е нашата основна така, тема на гордост. Успешните ни трансплантации по цял свят. Още от 2004 са стартирали до днешна дата. Имаме най-различни, като може да бъдат и автоложни, и алогени. Това означава дали се прилага на същото детенце, от което са взети, или на братче, сестриче или друг организъм. Не искам да изпадам сега така, да чувате нали, тежките заболявания, но в крайна сметка това е изключително важно, защото доказва високото качество на професионализъм. Като тук така по-често срещаните съм отбелязала само някои от тях, за да забележите как няма ограничения. Имаме от 4-месечни бебенца до 45 годишен възрастен индивид, организъм. Най-често се прилага при левкемии, церебрална парализа, при диабет 1 също имаме доста, при мозъчни увреждания, анемии, таласемии и така написала съм и тази, тъй като лично за мен представлява интерес. Миналата година имахме успешна трансплантация в Букурещ, момиченце от аутизъм, успешно трансплантирано 4 годишно. Так, с това искам да ви покажа колко необятно е приложението на стволовите клетки. Сега накратичко за процеса. Абсолютно целият процес от взимането до успешното криосъхранение и не дай се Боже, ако се наложи трансплантация до трансплантацията. Това е стандартизиран процес, спазващ най-високите законови изисквания. Всяко АГ да го кажем, но имаме обучени екипи, сертифицирани обучени екипи навсякъде, за да осигурим достъп на българските семейства. Транспорта ни е всеки ден, професионален, имаме си температурен логер в кутията, тя така е доста направена така, че да може всяка една минута да се регистрира температурата за спокойствието и качеството на услугата. След като пристигнат в лабораторията, използваме DHL Medical Express за транспорт всеки ден. След като пристигнат в лабораторията ни, там се прави голям набор от изследвания, микробиология, вирусология, PCR, и така нататък, за да може да се докаже качеството и стерилността на пробата. До 7 дни след раждането всъщност ви връчваме сертификата за успешното съхранение, ако всичко е идеално. След което до 8 седмици след това вече излизат и качествени анализ. Това става въпрос за виталитет, брой на стволови клетки и други подробности, които така пак отново официално ви връчваме и това допълнително писмо от лабораторията и дългодишното криосъхранение, компютърно контролирано в мрежа, независима от електричеството и всъщност ние спазвайки тези най-високи стандарти, така може да застраховате семейството си за неограничен период. Ако се наложи трансплантация, ние Vita 34 ще извърши всички необходими изследвания и така наречената HLA типизация, или това всъщност е да се определи каква е тъканната съвместимост за трансплантация, като професионалният транспорт от лабораторията ни до трансплантационния център отново е наша отговорност и разбира се за наша сметка. Ние сме плътно ръка до ръка с вас през целият процес, ако е необходима трансплантация. Сега накратичко за стволовите клетки. Какво всъщност е стволовата клетка? Стволовата клетка, даже така представете си, е прекурсора на всички останали клетки. От нея могат да се диференцират до над 200 различни
типа клетки, оттам тъкани и органи съответно. Познати са от доста години. Главно се делят на хемопоетични стволови клетки и мезенхимни стволови клетки. Когато вземем кръвта от пъпната връв, оттам извличаме хемопоетичните стволови клетки, а от тъканта, нарича се Лорсънс джели или вертоломеева пехтия, оттам се извличат мезенхимните клетки. Какво е важното всъщност за стволовите клетки, че това са клетките, които всъщност контролират регенерацията и възстановяването на организма ако е наранен или ако е болен, нали, така да го наречем. Но кое е важното? С напредването на възрастта, стволовите клетки започват да се делят все по-малко и все по-малко. Много добре знаете как едно детенце, фрактура, примерно на малко детенце, се възстановява много по-бързо и се излекува много по-бързо, отколкото един възрастен организъм, нашите баби и дядовци, колко по-трудно и страшно е за тях възстановяването. Точно това е доказателството за стволовите клетки, като много от състоянията и заболяванията, които се свързват с стареенето и така са свързани с старостта, точно за тези заболявания стволовите клетки имат огромен потенциал. Не само за тях, вече дори в България от 70 години насам се използват като лечение стандартни терапии за онкологичните, значи за солидни тумори, за онкохематологичните, като левкемии и лимфоми, също и за хемопоетичните или всички заболявания, свързани с кръвотворната система, така най-общо да го нарека, за да може да си представите, без да наричам с тежките имена на заболяванията, за да не бъдем негативни, а да бъдем позитивни. Но искам да ви кажа, че това е от голямо значение, тъй като има много голям опит за този вид животозастрашаващи заболявания с една дума. Стволовите клетки, хемопоетичните стволови клетки от кръвта от пъпна връв се използват като стандартна терапия. Когато говорим за мезенхимните стволови клетки, те все още са на ниво на клинично проучване, но към днешна дата има над 4000 клинични проучвания. При тях потенциалът е много по-голям и по-широк, защото те всъщност могат да се диференцират до всяка останал тип клетка и могат да се използват за най-различни. Тук съм изброила само някои, ще кажа по системи, но автоимунни заболявания, сърдечно-съдови, свързани така с мозъчно-дегенеративни, аутизъм, както ви казах, диабет А1 и други. Даже сега има вече няколко клинични проучвания и с COVID-19, с успешно излекувани чрез трансплантация на стволови клетки от COVID-19. За мезенхимните стволови клетки има също още едно много важно тяхно предимство, че те имат способността да намаляват имуногенността на организма. Тоест, какво означава? Когато се прилагат при трансплантация, се повишава успеха и шанса за успешна трансплантация. Те намаляват шанса да бъде отхвърлена. Това е много важно тяхно предимство. Сега искам да акцентирам за най-важния момент, да не изпускате шанса при раждането, да застраховате семейството си при раждането. Защото първо, че това е напълно лесен, безопасен, дори майката изобщо няма да разбере, безопасен за майката и за бебенцето метод. И най-важното, че в този най-ранен етап на живот, раждането, те са възможно най-многобройни, най-млади, най-здрави, въпросните стволови клетки с най-голям потенциал. И те са така, тук са силно адаптивни, жизнени, без вируси и бактерии, разбира се. Но защо го казвам това? Защото шанса след това за тъкана съвместимост в този най-ранен етап е най-голям. Пак наблягам, без риск, напълно безопасно и безболезнено за майката и детенцето, с най-голям шанс за тъканна съвместимост. Защото при младите стволови клетки е достатъчно много по-малка степен на съвпадение на тъканните маркери между различните организми и за това по статистика шансовете за тъканна съвместимост между различни организми в семейството
от 25 до 85%, като ние лично имаме случаи с тъкана съвместимост при братче и сестриче с над 90% шанс. Ако изпуснете този момент при раждането и след това се наложи да направите трансплантация на стволови клетки, вече какви са вариантите? Варианта е или анафореза на периферния кръв или пункция на стволови клетки от костен мозък. Но първо, че тези процедури трябва да се приемат растежни фактори, след това организма се възстановява до няколко седмици, но не е там проблема. Проблемът е, че имат много лимитации. Вие дори да искате да бъдете донор, може да не можете. Трябва да сте навършили 18 години и куп още лимитации, но най-важното е, че за жалост повечето от този тип трансплантации са неуспешни, тъй като вече с нарастване на организма този шанс за тъкана съвместимост драстично намалява. Затова казвам, че сега при раждането моментът е изключително важен. Ние имаме варианти за кръв, за тъкан, както ви казах, за 20-25 години. Отново очаквам ви на консултация в офисите ни, булевард България, 58 в София, както и в страната. Свържете се, за да ви дам повече информация, за да може съвсем детайлно да отговоря за целия процес и на всички ваши въпроси. Имаме варианти за разсрочено плащане като помощ на семействата. Имаме отстъпки за ранното записване и в днешната ситуация. Тук отново акцентите са: не изпускайте момента, защото сега при раждането те са възможно най-млади и по този безопасен, напълно безопасен и неусетен начин вие ще съхраните, ще застраховате семейството си чрез криосъхранението на стволовите клетки много години напред. Искам последно така да акцентирам за важността на тази тема, като дам някои примери. Според Световната здравна организация, онкологичните заболявания са на второ място по разпространеност. Когато говорим специално за България, на годишна база в детската онкохематология има по 300 новорегистрирани дечица. Имаме към 100 пациента, които чакат, и трансплантацията на стволови клетки е единственото лечение за тях. Навсякъде по света има ежедневно хора, за които няма друг избор, освен трансплантацията на стволовите клетки. Така че от изключително значение е да не изпускате този момент. За мен има само две опции. Или застраховайте семейството си за цял живот, или се обадете в Александровска болница и дарете. Трета опция, да изхвърлите този животоспасяващ материал за някой, за мен няма. Имаме публична банка, можем да дарим това, като го приемам като мисия и всеки път ще акцентирам върху него. Ще ви дам така примери в другите страни, в Испания, в Франция. Към днешна дата има 6000 трансплантации на стволови клетки. Това не е нещо нечувано, именно напротив. Това се прави като стандартна терапия от 70 години насам. Примери за известни личности, казвам хубавата част, като Ким Кардашиан, която го използва за младост и за красота, спортисти известни, Тайгър Вудс, Роналдо, например, при спортни травми, с коленете, с раменете и така нататък. Има много също други актьори, за които знам по същия начин за спортни травми. И завършвам с така тези сериозни примери, как един Шумахер, който едва ли някой не знае кой е Шумахер, се събуди от кома, именно благодарение на трансплантация на стволови клетки, и нашият Стилян Петров, с който всички се гордеем, който се излекува от левкемия, отново трансплантация на стволови клетки. Наистина темата е много важна, затова бъдете отговорни към здравето си. Пак казвам, или застраховайте вашето семейство чрез нас, или дарете. Бъдете здравички. Много ви благодаря за времето. Изтискам ви палци, всичко да бъде леко раждането, да бъде бързо възстановяването. Много се постарайте да можете да кърмите колкото се може по-дълго, поне 6 месеца, но колкото толкова. Стискам ви палци да се насладите на всеки един момент и така възпитайте едни умни деца, с които да се гордеете. Най-вече здравички.
Много благодаря. Има точно 3 въпроса. Ще отговориш ли набързичко на тях или после като коментар? Ако имаме време, ще отговоря с удоволствие. Ако има още въпроси по-късно или възникнат, оставам на разположение. Просто се свържете с нас в Facebook страницата ни, телефоните, сайта, офиса. Свържете се с нас, за да мога да дам максимална информация. Контакти на Вита 34 ще оставим в коментар под това видео, за да могат хората да намерят как да се свържат с вас. Станимир Йосифов пита дали взимате стволови клетки от зъбче. Ние не правим тази услуга, тъй като когато се взимат за месенхимни стволови клетки от зъбче, те могат да се използват само ортодонтно и нашата лаборатория, нашите медицински адвайзери казват, че приложението и потенциала не е такъв, какъвто е когато се вземе от кръв, от пъпна връв или тъкан от пъпна връв. Симона Ангелова пита дали работите с медика в Русе. И работим в Русе, да. И с кои болници в София работите? Вивиан Дединова. Ами с всички. Няма да ви откажа достъп никоя болница. Ние имаме договори и обучени сертифицирани екипи, всички смени, така че това в никакъв случай не трябва да ви притеснява. Много ти благодаря, Габриела. Ще се радвам да се видим отново. Приятен ден пожелавам на теб. Благодаря на всички родители и на списание Кенгуру. Благодаря много. Чао! А сега с нас е доктор Оля Такева. Здравейте, доктор Такева. Радвам се да ви видя. Здравейте. Доктор Такева е акушер-гинеколог в Университетска болница Лозенец. И днес ще ни разкаже за проследяването на бременността, за това какво представлява и на какво да обърне внимание в 9 месеца на очакване. Обикновено жената разбира, че е бременна след като си направи тест. Нали така? Да, при закъснение обикновено. Да, а колко време след положителния тест трябва да се обърне към лекар? Ами, по принцип, повечето жени са доста нетърпеливи. Много пациентки дори си правят тести преди закъснението на менструацията и идват съответно за потвърждаване, което много често ние няма как в толкова ранен срок да потвърдим, понеже съвременните тестове за бременност са с много висока чувствителност и могат да идентифицират хормоните на бременността, конкретно говорим за бета-ЧХГ в урината, в един много ранен срок. И затова ние обикновено съветваме жените да правят тестовете след закъснение и да дойдат някъде 1 до 2 седмици след положителния тест за преглед, за да се види дали има бременност, къде тя се намира, дали е в матката, това е важното, къде точно в матката е, има ли плоден сак, отговаря ли на срока по аменореята, т.е. от закъснението, всички структури ли са налични, които би трябвало в този срок да се визуализират. Така че оптималният вариант е тест за бременност при закъснение от поне 5 дена и до 10 дена след това преглед при акушер-гинеколог. А може ли да има фалшив положителен тест за бременност? Не, това е някаква казуистика. Поне дори в литературата не сме срещали фалшиво положителен тест в ситуации, в които няма никакъв друг проблем. Тоест една здрава жена, не бременна, няма как да даде фалшиво положителен. Може да има фалшиво отрицателен, но фалшиво положителен тест няма. Винаги има, ако не е бременност, той има някакъв проблем, други гинекологични диагнози. Разбирам. Затова е важно да се обърнем към лекар, след като има положителен тест за бременност. Задължително, да. Как изглежда първият преглед и какви изследвания се правят в самото начало?
Значи при едно такова първо посещение на жената при акушер-гинеколог, на първо място акушер-гинеколога това, което прави, е да разпита жената, т.е. снеме един вид анамнеза за последната редовна менструация, за честотата на менструациите, колко е редовна, през колко дни идва, също така за предишни бременности и раждания, за някакви общи заболявания, които биха били от значение. И вече конкретно прегледа, най-важния, който установява наличието на бременността, това е ултразвуковия преглед, който по така съвременните стандарти в акушерство и гинекологията се прави с вагинален ултразвук. Това е най-така начина, по който с коремния може да се пропусне много често, особено в ранните срокове, доколкото с един такъв преглед с вагиналната сонда се установява плодния сак в матката. Разбирам. А защо е важна анамнезата? Някои бременни споделят, че при първия преглед при акушер-гинеколог лекарят ги е разпитвал едва ли не какво се случвало в семейството им до трето-пето коляно назад във времето. Да, ами важно е до толкова, за да се установят някакви генетични наследствени заболявания в рода, нали, като 8, 9, 10 коляно не ни интересува толкова, колкото нали, родителите, т.е. бременната и съпруга и първа линия там майка, баща, т.е. бабата и дядото на бебето, да ако имало предишни бременности и раждания, как са протекли, здрави деца ли са се родили. Нали, ето тези неща ни интересуват, защото много проблеми и заболявания се прехвърлят нали, в поколението, понякога през поколение, затова питаме за бабите и дядовците. Нали. Това ни интересува. А колко често трябва да се посещава акушер-гинеколог и какво включват прегледите в женската консултация? Ами при една нормално протичаща бременност това нещо се случва веднъж в месеца. Сега в първия триместър има така една редица по-специфични прегледи и изследвания, които трябва да се направят и там вече акушер-гинеколог определя всеки следващ преглед, кога точно ще бъде спрямо срока. Но при една нормално протичаща бременност прегледите са до 20-та седмица са всеки месец, между 20 и 30 зависимост от състоянието на бременната, обикновено 2 пъти в месеца и след 30 седмица може при всяка седмица да викаме бременната за консултации. А всеки път ли се прави ултразвуково изследване? Ами, реално погледнато в днешно време, да. Нали, ако четеме препоръките на Националната здравноосигурителна каса, която така поема част от наблюдението, те препоръчват ултразвуков преглед 3 пъти по време на бременността, но много често това е крайно недостатъчно. Нали, сега, ако говорим реално как протичат нещата, всяка една акушеро-гинекологична болница и кабинет си има план за женска консултация. Обикновено това са нали, така разграфени строго по срок прегледи. Няма почти преглед, който да не включва ултразвук. Нали, не препоръчваме по-често от веднъж в месеца при една здрава жена с здраво бебе и нормално протичаща бременност. Има състояния, които трябва да се проследяват дори всяка седмица. Тогава това нещо се прави. Но нормалното е на всяка месечна консултация да се прави ултразвуков преглед. Анелия Димитрова пита, бихте ли казали, има ли специфични изследвания при бременност с близнаци? Някаква специфична диагностика и дали феталната морфология е достатъчна? Феталната морфология при близнаци се прави както при една едноплодна бременност. Нали? Това са ранната фетална морфология заедно с биохимичния скрининг до 11-та гестационна седмица. Феталната морфология между 20-та и 23-та гестационна седмица, където вече се установява дали всички органи и системи са формирани правилно и функционират правилно, и след 30, между 30 и 32 седмица, където основното, което ни притеснява, е състоянието на кръвотоците в матката, между матката и плода. Т.е. така наречените доплерови изследвания тогава се правят.
При близнаци тези неща нали, се взима предвид факта, че имаме двама пациенти. Много често имаме две плаценти, два околоплодни мехура и се проследява именно този кръвоток. Тези доплерови изследвания са важни още от по-ранни срокове, за да бъдем сигурни, че и двата близнака получават еднакво количество кръв и хранителни вещества и кислород от майката. Това е основното, с което се различава проследяването на едноплодна бременност от многоплодна. Какви други специалисти, освен акушер-гинеколог, е добре да посети жената по време на бременност? Вие препоръчвате ли някакви специални консултации да се направят? При по презумпция бременната жена е здрава жена. Нали, бременността е едно физиологично състояние и ако тя няма някакви придружаващи заболявания и проблеми, реално погледнато тя няма нужда от консултация с други специалисти. При всяко едно състояние или отклонение, нали, в нейното състояние, ние преценяваме съответно с какъв специалист бихме насочили консултация. Но само по себе си посещението така профилактично на друг вид специалист е излишно, при положение, че няма оплаквания. Симона Ангелова пита, при контракции, по-чувствителна матка и лежане в болницата за вливане на магнезий, колко често след това трябва да се ходи на преглед? Това индивидуално се преценява в всяка една ситуация. Ако след едно такова състояние, в зависимост от срока на бременността, разбира се, нещата се нормализират. Началото след изписване нали, викаме жената, кажем, след една седмица или след 2 седмици. И след това нещата, ако са вече в един нормален ход протича бременността, по стандартния начин веднъж месечно. Пак повтарям, зависи в кой срок се случва това състояние. Кога е най-добре да се почне взимане на витамини за бременни? Пита Грета Аргирова. Витамини могат да се приемат от самото начало на бременността до край, че дори и след раждането, за да може организма на жената да се възстанови. Няма никакви ограничения за приема на витамини предвид като срок. Естествено, те не заменят балансираното хранене и разнообразното хранене, още повече сега в сезон, в който може да се набавят по естествен начин тези витамини. Така че това е по-важно, но витамини могат да се пият по време на цялата бременност. Станимир Йосифов пита, опасни ли са лъжливите контракции в 32 и половина седмица? Мисля, че е това. Зависи. Лъжливи контракции, предполагам, че става въпрос за подготвителните контракции, така наречените Бракстън Хикс, които, нали, този термин могат да срещнат жените често. Те не са опасни. Те са подготвителни, именно подготвят организма и матката и родовите пътища, включително и бебето го подготвят за процеса на раждане. Стига тези контракции да не са над 10 пъти на ден, да не са през един еднакъв интервал от време, да не са болезнени, не са опасни. Това са точно подготвят организма към този процес, който предстои. Естествено, всяко едно такова състояние трябва да се консултира с наблюдаващия акушер-гинеколог, за да може той в конкретния случай да прецени дали става въпрос за подготвителни контракции или за някаква начална родова дейност, съответно преждевременно раждане, което би могло да се предотврати при своевременна намеса. Лиляна Николова пита, кога ще започна да усещам бебето? Значи бебето може да почне да го усеща, ако е първа бременност. Обикновено при първескините някъде около 20-та гестационна седмица първите движения на плода се усещат. При многораждали жени около 18-та. Като при всеки е индивидуално, много зависи от анатомията на жената. Нали? Дали имаме малко по-тънка или по-дебела коренна стена. Чисто така това е субективно усещане. Така че някои жени малко по-рано, други малко по-късно, но това са ориентировъчните срокове. Станимир Йосифов отново пита, кои витамини трябва да се изследват през бременността? Това също е индивидуално се преценява във всеки един случай.
Няма така унифицирано, нали, някакви конкретни витамини или микроелементи или минерали, които трябва да изследваме при всяка бременна. Пуска се при всяка бременна още от самото начало при установяване на бременността и както на всяка месечна консултация, пълна кръвна картина и урина се изследва. Това е което е стандартното, което най-много ни интересува, в случай хемоглобина. Нали, защото по време на бременност той пада физиологично. Просто трябва да следиме това да е в едни нормални стойности, които не биха създали проблем след това по време на раждане и след раждане. Коригира се, ако има нужда, нали, медикаментозно. А витамини вече в всеки един конкретен случай изследваме обикновено витамин D и витамин B, като това са в случаи на витамин D по-скоро има отношение към ранните бременности, към habituалните аборти, ако има в анамнезата. Витамин B обикновено изследваме в случай на анемия и когато се изследва желязо, се установи, че анемията не е желязодефицитна, по-скоро говорим за друг вид анемия, бета-таласемия, която е наследствена. Там трябва да се изследва и партньора, там има недостиг на витамин B и тогава препоръчваме това изследване. Нина Чолакова, какво бихте казали за тренировките в фитнес залите? От коя седмица може да се тренира? Тренировките не са противопоказани по време на бременност, още повече ако жената е била активна и преди забременяването. Това, което препоръчваме е поне до 12-14 седмица да се преустановят, говориме за сериозни и тежки тренировки в фитнес зала, например, докато бременността влезе така в втория триместър. И след това, ако състоянието на жената и нормалното протичане на бременността позволяват, абсолютно няма никакъв проблем с спортуването, с тренировките, естествено в един така по-щадящ режим и с съответно подходящи упражнения, които не натоварват коремната стена, тазовото дъно, нали, така, тези органи в случая. Иначе няма никакво противопоказание при една нормално протичаща бременност жените да спортуват, даже пожелателно. Валентина Георгиева пита, пия Огестан и ми предписаха и Елевит, да го взимам ли или едно и също? Абсолютно едно и също е, просто да се избере единия препарат, който по-и харесва, допада и него да приема, няма нужда да се дублират. Мария Георгиева Иванова се интересува кога най-късно е хубаво да си избереме екип, при който ще раждаме. Това по принцип, колкото по-рано, толкова по-добре. От гледна точка, нали, бременната така да се чувства по-сигурна и да е спокойна, че има на кой да разчита. Така или иначе, всяка една бременна, нали, може да е сигурна, че дойде ли момента за раждане, дори има така избрана, нали, екип, болница, лекар, където и да отиде, в което и да е акушеро-гинекологично отделение, тя ще роди, тя ще бъде прегледана, нали, ще бъде обслужена и ще се случат. Никой не оставя, нали, не е родил. Така че, чисто за спокойствието на жените, колкото по-отрано, толкова по-добре. Но има един такъв момент, 34-35 седмица, да кажем, който е от значение и за нас лекарите. Значи това е така един срок, който най-късен. Ние предпочитаме да се запознаем с бъдещата майка, да имаме информация за протичането на бременността до момента, където и да е била проследявана, нали, да я прегледаме, да сме наясно с моментното състояние, с прогнозата за раждане и от този момент нататък да имаме поглед върху тази бременност, за да, нали, да може да раждането да приключи по възможно най-добрия начин. Така че горе-долу това е така като краен срок, 34-35 седмица, все пак да има някакъв ориентир. Поне за болницата, отделението. Анелия Димитрова пита, би ли могло да се отстрани субсерозен лейомиом при планирано цезарово сечение? Има ли критерии, по който се определя това? Принципно на теория може, но това не е препоръчително и много малко колеги биха предприели такава стъпка по време на цезарово сечение да се отстранят и миомни възли. По принцип цезаровото сечение е на операция, колкото и да е рутинна за нас.
И така, не крие кой знае какви рискови, но това си е една операция, където има доста повишена кръвозагуба, защото матката като цяло е един много кръвоснабден орган, имайки предвид, че в края на бременността тя е доста по-оголемила и размерите си. Имаме плацента, която се отлепя, която е много богата на кръвоносни съдове, оттам също се губи кръв. И една допълнителна интервенция върху матката би усложнила още повече ситуацията, би довело до доста по-голяма кръвозагуба. Бременната матка е една много кървяща матка. Затова, ако не е нещо изключително, да кажем, ако по време на бременността, ако се установи наличието на миомен възел, той се наблюдава. И ако се стигне до някакви усложнения, като некроза на възела, има си такива моменти, в които тогава няма избор и по време на секцията отстраняваме и възела, като се предприемат всички предпазни мерки, за да не се стигне до по-сериозни усложнения. Но като цяло, ако става въпрос просто наличие на възел и цезарово сечение, не махаме миомни възли при едно нормално протичащо секция, не е усложнен. След раждането се изчаква известно време, наблюдава се този миомен възел, ако не претърпи обратно развитие, ако създава проблеми, вече тогава по-добре се направи допълнителна операция. По-малко рискова при всички положения. Лиляна Николова пита колко пъти през бременността се пуска изследване на пълна кръвна картина. По принцип, хубаво да се пускат всеки месец при посещението на женска консултация. Като по-обстойни изследвания се пускат в началото при установяването на бременността, освен пълна кръвна картина, урина, хубаво една биохимия да се пусне, да се види кръвната захар, изходната, да се видят други микроелементи, желязото е важно. И вече след това, ако всичко резултатите са нормални, веднъж месечно абсолютно достатъчно, в някои ситуации може и през месец, ако не налага нещо да се проследи по-начесто. И вече преди раждането, поне 2 седмици преди термина, е хубаво да се пусне пак една по-обстойно кръвно изследване, освен пълната кръвна картина и урината, пак биохимични изследвания, изследване на хемостазата, това е факторите, които действат на съсирването на кръвта, все пак предстои раждане, ще има кръвозагуба и ни е важно да знаем от тази гледна точка как е състоянието на жената, така че в началото и в края са по-обстойните кръвни изследвания, по-пълните. Вече по време на самата бременност, ако няма нужда от по-често проследяване, веднъж или месечно, или веднъж на 2 месеца, абсолютно достатъчно. А до кой месец е добре да се пие фолиева киселина? По принцип, фолиева киселина се пие до 12-та гестационна седмица, когато приключва формирането на затваря се невралната тръба на бебето. Целта на фолиевата киселина основно е предотвратяване на дефекти на невралната тръба, т.е. спина бифида състоянието, което предполагам всички са чували. Но ние препоръчваме фолиевата киселина жените да се пият до края на бременността, защото фолиевата киселина това е витамин B9 и това е един вид профилактика срещу анемията при бременните, която така или иначе се развива до някаква степен. Така че смело фолиевата киселина може да се приема до края на бременността, че дори и след нея. Грета Аргирова, след цезарово сечение минали 10 години, мога ли да родя нормално? Принципно може. Това се преценява вече в конкретния случай. Наблюдава се бременността и когато бременността след цезарово сечение, втората бременност стигне до момент, в който трябва да се решава как ще протече раждането, се преценява. Има определени моменти. Трябва да се прецени къде е плацентата, къде е цикатрикс от предишно цезарово сечение, в какво състояние били издържал натоварването на едни контракции, колко е голямо бебето. Зависи от причината за цезарово сечение първия път. Дали е било поради някакви фактори от страна на майката, т.е. тесен таз, пелофетална диспропорция. Има определени състояния, които не може да се коригират, колкото и бременности след това да има и
жената трябва пак да роди с цезарово сечение. Ако е било някакво състояние остро, примерно по причини на плода, тогава няма, нали, тази причина, ако отсъства при следващата бременност, би могло да се пробва на нормално раждане. Не е изключено. Валентина Георгиева, имам кондиломи, трябва ли да се отстранят преди раждането? По принцип, кондиломите, да, те биха могли да се отстранят, като ние препоръчваме медикаментозно отстраняване, смазване с им определени препарати, с които ги мажем, които не обаче винаги са ефективни. Значи тук има значение тези кондиломи, кога са се появили по време на бременността, в кой срок. Обикновено, както и кондиломите, така и херпеса, гениталния херпес, след 25-та гестационна седмица, ако се появят, риска за контаминиране на плода по време на раждането е по-висок. Затова ние много често препоръчваме раждането да приключи чрез цезарово сечение, за да се избегне контаминирането на плода, което крие доста рискове за бебето след това. И това е една и от препоръките на неонатолозите и педиатрите, да раждат тези жени чрез цезарово сечение. Аз много съжалявам, но имам проблеми с връзката и за това ме няма на видео. Мога да задам още няколко въпроса, ако така нямате проблем с това, че няма да ме виждате. Ако изникне невъзможност да посещаваме избрани от нас наблюдаващ лекар, например преместване в друг град, има ли възможност да го сменим и какво трябва да направим? По всяко едно време може да се смени наблюдаващия лекар, нали, особено в такава ситуация, когато става въпрос за местене в друг град. Единственото, което трябва да направите от лекаря, в който до момента ви е наблюдавал, да си вземете всички документи и изследвания, правени до момента, за да може да ги занесете на новия лекар. Едно време имаше един такъв документ, обменна карта, сега все по-рядко се прави факт, но тази обменна карта на бременната съдържа цялата информация, резултатите от всички изследвания до момента, ултразвуковите изследвания са описани. Но ако такава обменна карта не ви дадат, не се притеснявайте, защото наистина все по-малко колеги ползват този формуляр, просто ще ви се дадат всички изследвания, правени до момента, които трябва просто да занесете в новото място. Бактериална вагиноза проблем ли е за нормално раждане? Зависи в кой срок е възникнала, зависи от конкретните микроорганизми. Ако се направи едно саниране на влагалището преди раждането, т.е. се проведе едно лечение, не би трябвало това да е проблем. Румен Петков пита защо тесен таз се посочва за причина за цезарово сечение. Защото една жена с тесен таз, зависи колко е тесен таза. Ние измерваме таза на жената в началото на бременността и в края. Особено в края е много важно. И тесен таз не значи, примерно, задължително да е някоя много слаба или грацилна жена. Може по-пълна жена с по-широк ханш и по-така видимо, визуално по-голям таз да има тесен вътрешен таз. Тоест, нас ни интересува вътрешния отвор на таза. Когато имаме тесен таз, диагноза тесен таз, не просто по-слаба жена, много е трудно едно бебе доносено на термин с средните размери, нали, които се предполага, че едно бебе трябва да има в този срок, да мине безпроблемно през този таз, без това да създаде основно усложнения при детето. Затова има ситуации, в които ние преценяваме, че таза на тази жена е тесен, за каквото и да е бебе. В крайния срок на бременността, при една доносена бременност, и за това препоръчваме по-щадящия вариант и за бебето, най-вече и за майката в този случай, да роди чрез операция. Какви са специфичните моменти при проследяването на бременност с, да речем, отрицателен резус фактор? Значи при отрицателния резус
фактор. Това е едно от първите изследвания, които правиме на една жена, когато идва в кабинета при установяване на бременност. Много е важно да се знае кръвната група и резус фактора. Ако имаме пациентка с отрицателен резус фактор, това, което е много важно да знаем и бащата, съпруга и с какъв резус фактор е, но независимо от информацията, която ни дава пациентката, ние правиме изследване. При всяка една пациентка с отрицателен резус фактор се изследват и антитела още при установяването на бременността. Дори това да е първа бременност, пак го правиме това изследване. Риска при отрицателния резус фактор е получава един конфликт между кръвните клетки на майката и бебето, ако бебето е положително. Тоест образуват се антитела, които действат срещу кръвните клетки на бебето и това води до редица заболявания и усложнения за бебето и по време на бременността и след раждането. Затова е важно да проследяваме наличието на тези антитела в кръвта на майката, като първото изследване е хубаво да се прави при установяването на бременността и след в 28 гестационна седмица. Също така е препоръчително да се прави профилактика с анти-Д гама-глобулин в 28 седмица, независимо от резултатите за антитела, за да се профилактира, особено ако по време на бременността е имало, да кажем, дори съвсем леко кървене, зацапване, някакво отлепване на плацентата, такива осложнения, които, състояния, при които кръв от организма на майката преминава при бебето черентата. За това правиме тази профилактика. Вече при жени, където се установят антитела положителни, е хубаво всеки месец да се изследват. И ако трябва да се прави, да се следи чрез ултразвуково изследване бебето за отоци, следиме за така нареченото хемолитична болест на новороденото. Това е усложнението, до което води това състояние. Така че при отрицателните резус фактори това е важното. Антителата да се изследват в началото на бременността и 28 седмица. През последните години се наблюдава така повишаване на ендокринните нарушения при жените. Каква е спецификата там при проследяване на бременността, ако жената има някакъв ендокринен проблем? По принцип, при жени с ендокринни проблеми най-често това става въпрос за някакви заболявания на щитовидната жлеза, хипо или хиперфункция на щитовидната жлеза или гестационен диабет. Това са състоянията най-честите по време на бременност. И обикновено, като имам пациентка с някакъв такъв проблем, паралелно това състояние препоръчваме да се наблюдава и от съответния специалист, от ендокринолог. По принцип ендокринолог е този, който назначава терапии, изследвания и следи състоянието конкретно на това заболяване, съвместно с нас. Това, което ние правиме когато в анамнезата жената съобщи за някакви такива ендокринни проблеми, изследват се щитовидни хормони, изследва се глюкоза, ако има съмнение за гестационен диабет или в анамнезата е имала някога диабет първи или втори тип. Ако някой от роднините, както в началото споменахме, майка, баща с диабет тип 1 или тип 2, тогава следиме тези състояния паралелно с ендокринолог. Проблем ли е, ако бременната пуши по няколко цигари на ден от най-леките? По 5 цигари най-много. Всяка една цигара е проблем. Не на ден, а по принцип по време на бременността. Всяка една цигара, тя си остава там и се отразява и на бременната, и на бебето. Така че това постепенно трябва да се спрат. По една или по две на ден не вредят. Вярвайте ми, вредят. Виждала съм последствията. Това са бебета с по-ниско тегло, плацентите остаряват много ранен срок от бременността и бебето съответно не получава необходимите неща, за да може да се развива нормално. По-трудно се адаптира тези бебета след раждане. Така че всяка една цигара има значение и това абсолютно категорична съм. Трябва да се спрат просто от раз.
А с алкохола по същия начин ли стоят нещата? С алкохола, да, по принцип сега позволяваме да кажем до една чаша вино, да веднъж седмицата. Бира малко, може по една чаша бира, така сега в тия жеги, но по принцип, особено в ранните срокове, е добре да се избягва. И ако може да си го спестим, е най-добре, но тук нещата, да кажем, не са чак толкова, нали, така фрапантни, както с цигарите. Влияе ли шоколадът на бебето по време на бременността? Не. На бебето не влияе, т.е. не може да му предизвика, примерно, алергия, защото сме имали такива въпроси по време на бременността. Шоколада влияе до толкова, доколкото влияе на майката, т.е. до някаква степен на килограмите, които качва по време на бременността. Това се отразява и на бебето. Нали, вече то говорим за някакви количества, така по-сериозни, но хапвайте си шоколад умерено, никакъв проблем. И още един въпрос за цигарите и алкохола. Повод за притеснение ли е, ако сме пушили или пили алкохол преди да разберем, че сме бременни и доколко това е навредило на бебето? Не. Не е проблем, не е повод така да се притесняват майките. Има така в най-ранните срокове на бременността, нали, говорим между 4-та и 6-та седмица, когато все още повечето жени не знаят, че са бремени, особено ако не става въпрос за планирана бременност. То така един така нулев период, в който клетките са защитени от това въздействие, така че не е повод толкова да се притесняваме. От момента, в който една жена разбере, че е бременна, просто да преустанови консумацията на алкохол и цигари, най-добре. Надежда Малцева, при фетална морфология могат ли да се видят и съответно изключат всички усложнения за бебето, ако майката е преболедувала от варицела в първия триместър? По принцип, по време на феталната морфология се виждат основните малформации по-големи на бебето. Вече някакви функционални нарушения в организма няма как да се установят. Затова важно е, трябва да се прави фетална морфология при всяка една бременност, не само при съмнение за някакво заболяване и притеснения това да дава отражение. Дава голяма информация, много е важно, но не може да гарантира на 100% здраво бебе. Независимо от това дали е имало някакво заболяване, което ни притеснява или не. Варицела в първия триместър може ли да е проблем? По принцип, варицелата е по-опасна за плода в последния триместър, когато може да се прехвърли така, бебето може да се зарази с варицела и това да доведе до някои усложнения в състоянието му. В първия и втория триместър не е чак толкова опасно, не е задължително да има някакви последици. Но така или иначе бременни трябва да се пазят от варицела при всички положения, доколкото е възможно. Много благодаря, доктор Такева. Тук не виждам повече въпроси. Ако останат въпроси, ще отговорим на тях малко по-късно. Ще се радвам да ви видя отново на някои от нашите срещи отново. Да, с удоволствие. Приятен ден от мен и до скоро! Мерси, до скоро, всичко хубаво на всички!